Политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на адрес избори Кльомба Атака БГ. Очакваме вашите автобиографии и мотивационни писма. Всяка вечер ще гледате на живо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви! Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в студиото при мен е професор Станислав Станилов, народен представител от Политическа партия Атака, от Коалиция Обединени патриоти. Добро утро, професора. Интересна инициатива започва партия Атака и телевизия Алфа. Определено за първи път ще видим подобна академия, подобен формат, както в българския политически живот, така разбира се и в медийното пространство. Не мога да направя особен коментар на тази наша идея, защото хората сами по себе си разбират, че до сега на много критики беше подложена политиката за подбор на депутати в Народното събрание, на всички партии. В нашето Народно събрание, пък в Европейския парламент се изпращаха партийни фигури. Няма лошо. Тук пак може да попаднат в листата фигури, които са били активисти. То е нормално, защото хората мислят по този начин. Крайна сметка, всеки е политик и всичко е политика. Така, нали? Всичко е политика и когато не се занимаваш политика, тя се занимава с тебе. Тя се занимава с тебе. И затова правим тази инициатива. Аз се надявам, че на този кастинг, така да го наречем, ще се явят хора, които мислят какво това, което мислим ние, хора, които се вписват в нашите идеи, в нашата идеология, в нашите ценности. Ценностите на Атака са известни вече близо 15 години. И бих им казал само на добър час. Добър час. Какви съвети ще дадете на участниците? Значи съвети особени не могат да им се дадат. На участниците трябва да покажат определени качества. Първо, че могат да оценяват политическите процеси. Всъщност, нека да се спрем тук. Професора, какви качества трябва да има един политик? Най-важното качество е обективност на политическите процеси, политическите явления и политическите фигури. Това са най-важните качества. Заради липсата на това качество, българския парламент е толкова сериозно критикуван вече години наред. Точно така. Освен това, тези хора трябва да имат и лични качества, да могат да говорят добре, да ни четат листчета от трибуната, както правят някои депутати, примерно от БСП, да говорят свободно, да разсъждават свободно, да имат бързи реакции, да имат някаква харизма. Това са условията. Това е идеологията. И най-важното, идеология трябва да бъде почтена в този смисъл, че идеите им трябва да бъдат почтени в този смисъл, че трябва да бъдат от полза за българския народ. Да служат на националните интереси. Добре, всъщност, ако ние погледнем рано до такъв тип кастинг, до такъв тип политическа академия, нямаше да се стигне, ако всъщност през последните 25-30 години българското общество успяваше чрез наредените парламентарни листи да се излъчват хора, които да удовлетворяват желанието на суверена. Значи при всички случаи и партийните централи трябва да подреждат листите. Но те трябва да ги подреждат с оглед на подборна... Те, ако ги подреждаха добре, щеше ли да има въобще тема за преференции? Не са ги подреждали добре. Даже и ние сме правили такива грешки. Ние подредим листите, хората изглеждат добре, хората говорят добре. Част от тях са предложени от низовите организации. Но всъщност веднага се появяват 2-3 гнили ябълки, които тръгват да рутят... Но това може би е неизбежно. От това няма Избежно е, но трябва да има една последователност в подбора на кандидатите и хора, които има и най-малкото съмнение, че ще почнат да се цепят, да просто да не бъдат слагани в тези листи. А имат ли наистина според вас място младите българи в българската политика? Имат едно голямо място, трябва да имат едно значително място, едно
едно място, което, в което те да могат да налагат своите, да налагат своите идеи, защото идеите на младите хора са различни от идеите, които аз. Те могат да бъдат в определена идеологическа линия, могат да изповядват същите ценности, но да ги изразяват по друг начин и да имат, и да има, да има известна свежест на тези, на тези идеи, на тези, на тези активи. Сега не може един млад човек да мисли като мен, аз не мога да мисля като него. И в една парламентарна група, в горния слой на партия слой, трябва да има баланс на, на тези, на тези идеи. Сблъсък на поколения просто. Може ли така да го разглеждаме? Значи, сблъсъка на поколенията в партийните структури винаги има, но тези сблъсъци трябва да се избегнат, като се има предвид, като се вземат предвид интересите на нацията и на нашата партия. Сега пак ще повторя, че не може да се. Аз не мога да се сравнявам с определени млади хора. Те не могат да се сравняват друго отношение с мен. Разбира се. И трябва да, най-важното, че трябва да има диалог, трябва да се слушаме в думите на всеки, а не всеки да думка по масата и да вика аз съм. Това е една характерна черта за почти всички народи, които са били в граници на Османската империя. Професоре, сега всъщност старта на тази политическа академия, тя ще продължи близо две седмици. Зрителите ще могат пряко да решат кой се справя добре, кой не, да наредат съответно европейската листа и така нататък. През последните няколко дена в сутрешния блок на телевизия Алфа Добро утро Българи, така и във вечерното предаване на телевизия Алфа на Жълтите павета, пускахме зрители. Зрителите имат едно свое опасение, аз ще го споделя пред вас. Те казват, липсата на опит ще изиграе лоша шега на партия Атака. Доколко всъщност тези неопитни хора могат наистина да изиграят лоша шега, защото когато става въпрос за млади, непосредствено се слага знак за равенство за неопитни. Но пък има и друга тема. Никой не се е родил научен. Значи, аз да почнем отзад напред. Първо, че никой не се е родил научен. Второ, че партийната листа все пак ще бъде наредена от щаба и ние ще се опитаме да редуваме хора, които и млади хора, и хора, които са с напреднал политически опит, за да има известен баланс. Господин Сидоров казва, че всъщност тези млади хора ще бъдат напътствани, ще им дават съвети. Разбира се. От вас също, ваше качество. Значи аз никога не съм се въздържал да давам съвети, никога не съм се опитал да налагам тези съвети с сила. И съм се опитвал да ги давам така, че да могат да бъдат приети, да могат да бъдат слушани и чувани тези съвети. Но, както знаете, и тук много предавания съм участвал. Изказвам, представям на зрителите една платформа от ценностна система и нейното провеждане в политиката. Това е много сложно нещо, тъй като в реалната политика, колкото и да си несистемна партия, все пак влизаш в системата и нещата почват да се променят. Какво означава пряка демокрация? Можем ли да кажем, че тази политическа академия е някакъв израз на пряка демокрация? Да, в определен смисъл това е израз на пряка демокрация. Само, че тези, които ще бъдат номинирани за листата, ще бъдат номинирани с влиянието на зрителите, на атакистите, на зрителите, на самишленици, на партията, ще бъдат номинирани по този начин. И трябва някой да понесе отговорността. Ако нещо се провали, пак партия Атака ще понесе отговорността. Тоест, вие ще сте си виновни. Вие ще сме си виновни. Но това са рисковите на политиката. А оправдан ли е този риск? Мисля, че е оправдан. Ако се премери добре, ако се премери добре нещата, ще има успех. Силните младежки организации на политическите сили, това ли са бъдещето на парламентаризма у нас или както тази политическа академия дава старт на търсене на нови кадри в политиката? Бъдеще са в известен смисъл. Опит да се, така, да се подобри конструкцията, да се подобри структурата, възрастова, умствена и прочее, ако могат и да се изразя, да се потърсят нови умове. Всъщност България винаги е имала силни умове в различни области. Да. Обаче пък политическия живот ни е куцал. Много често силните умове в България, много силните умове ни не искат да се занимават с политика. Защото политиката вече е наложена тезата, че е мръсно, че е черно, че е лошо. Да, само че всичко е политика. И в културата, където не се занимаете с политика, или в науката, или там, където са високите етажи, не се занимаете с политика, ама като не се занимаете с политика, тя се занимава с тебе.
И твоите идеи без политика не могат да бъдат прокарани където и да било твоето мнение. Сега по сайтовете непрекъснато се явяват разни тролове, пишат каквото им дойде на ума и само ругаят. Ама никой нищо не предлага. Предлагат някакви неща, които не са които са до толкова екстремни, че не могат да бъдат предложени. Разбира се, винаги е било най-лесно да си в опозиция и да критикуваш, но когато трябва да предложиш решение или да свършиш нещо, казва, това вече е друга тема. Един наш колега, най-обичам да съм в опозиция. Ама не можеш да стоиш вечно в опозиция, трябва понякога да предприемеш стъпки, които са от полза за нацията. Както ние сега подкрепихме правителството на Борисов, за да няма, това беше главният аргумент, за да няма България постоянно избори, които наистина дезинтегрират нацията, обществото, цялото общество го дезинтегрират по един брутален начин. Има външни сили, които наистина разчитат на безпомощността на българското общество, което е крайно дезинтегрирано и на противопоставенията, било то етнически, било социални, било конфесионални, каквито и да било. Но пасивността на обществото играе основна роля, защото то не реагира. Ето, ние до сега говорихме за младите, аз ще подигна въпроса ми, къде са академиците, къде са интелектуалците на България, когато се случи определен проблем, те да излязат, да разкритикуват. Скоро в Фейсбук има един сайт Наука, в който аз от време дърпам котката за опашката и там ме ругаят. Там един написа, защо не си като искате да решите проблемите, защо не си погледнете комисията по образование, от кого се състои. Вярно, че там учен съм сам аз. Примерно и колегата Михов от НФСБ-то. Другите не са. Който е в Великотърновски университет. Да, повечето са учители, директори на училища и прочее. А това е, там се става дума и за основно за висше образование, и за високи етажи, и за наука особено става дума. Да, ама тези народни представители не съм ги избирал аз, нито вие избирали ни техните избиратели. Те трябва, предлагани са от техните партийни централи, те трябва да се подбират хората, да се изпращат такива хора, които са компетентни да свършат някаква работа. Защото наистина народният представител е политическо лице, само че той, провеждайки политиката, трябва винаги да има под ръка хора, които да го съветват. Така както аз имам, например. Можем ли да кажем, че демокрацията, парламентаризма и въобще това, което се случва в законодателна изпълнителна власт в Република България, в застой? Това е много сложен въпрос и аз се надявам, че зрителите ще разберат това, което кажа. Той е фундаментален въпрос. Той е световен въпрос. Въпрос на модерните държави, на техните политики. След първата и най-вече след Втората световна война, когато се преформатира обществото и от монархи и империи, то се превърна в парламентарни републики с представителна демокрация. Това е системата. Този модел, според мен, пък и не само според мен, този модел на управление е износен. Само, че никой не предлага нов. Човечеството в момента като цяло трескаво търси този нов модел, който ще бъде по-добър от досегашния. А лошото е тук и опасното е, крайно опасното е, че всички тези преформатирания в световен мащаб, в световната история, винаги са извършвани с големи кървища. Минаването от античност към средните векове, големи кръвопролития. От средновековието минаването към ренесанса, кръвопролитие. От ренесанса в капитализма, който е естествено продължение на Ренесанса, също чудовищни кръвопролития. От империи и монархии към републики чудовищни кръвопролития. Всичко това нещо сега би трябвало да се избегне. И то е възможно да се избегне. Но никой не може да каже, никой не може да прогнозира по какви вътрешни правила, вътрешни закони обществата ще се преформатират. Защото обществото ражда какви ли не идеи. Без партии, без политически системи. Харесваме Румен Радев да бъде президентска рубрика. Не харесваме този да бъде и какво си. Промяна на конституцията. Трябва да се следва, при тези промени трябва да се следва традицията. България не може да бъде президентска република, защото ние е такава традицията. Други пък искат безпартийна система. Традицията, безпартийна система също не може. Изобщо не може, защото така може да има такава система, но тя тепърва трябва да бъде открита как да оперира. Президентските републики са президентските републики, президентските държави, президентските управления са за държави, които имат тази традиция. Руската държава, американската държава, турската държава имат такива. Да. Други нямат такова нещо. Няма такава традиция. Германия, Испания, тези западноевропейски държави, те имат друга традиция. Даже когато са монархии, те работят на републикански мащаб.
Да. Искам едно проучване, професор Станилов, да ви запозна с него и да го припомня. Предполагам сте, ние няколко дена го анонсирахме. То е изключително интересно. Аз само заглавието върху него ще се спра. То е глобално проучване, извършено от Gallup International. И то казва следното. За 81% от българите националните интереси са преди международните отношения. В топ 10 сме по-националистически настроения, показва глобално проучване на Gallup International. Мнозинството от 81% от пълнолетните български граждани смятат, че националните интереси на страната са на първо място. Едва 9% от хората, които са участвали в проучването, смятат, че глобализацията и международните отношения са по-важни. Проучването е проведено сред 45 935 пълнолетни граждани от 57 страни. Интересното е, че България в първите 10 страни по националистически настроения пред нас са държави като Етиопия, Албания, Саудитска Арабия, Сърбия, Нигерия, Индонезия, Република Корея и Еквадор. На въпрос за ефекта от санкциите срещу страни като Китай и Русия, 44% смятат, че са неефективни, а една четвърт са на мнение, че те имали някакъв ефект. От кои данни да започнем? Топ 10 сме по националистически настроения. Дадем, националистическите партии, професори в България не са на първо или второ място. Настроенията си остават. Партиите може да не са многобройни, но настроенията си остават. Значи това е отворена врата за политическа платформа, за тези партии, които изразяват патриотичните партии, които държат на националните ценности, за тях има много място. Националните интереси на държавата са на първо място пред международните отношения, но теми като Европейския съюз, теми като НАТО продължават да бъдат най-болните за нашето общество. Тези теми са натрапени на България. Ако си спомните, ние в НАТО и в Европейския съюз влязохме без референдуми. Другите държави проведоха допитвания до народа. Той казва какво, как и така нататък. И аз си спомням, че в един от парламентите, не си спомням кой парламент беше, Соломон Паси, го питат защо не е имало референдум за НАТО. Той каза, че външно-политическите въпроси за българите не бива да се решават с референдуми. Тоест, искаше да кажа, че народа не бива да бъде питан къде ще го набутат. Да. В какви конфликти, в какви условия ще го вкарат, което е също глупост. Народа, който гласува на референдум, накрая пак той отговаря за действията си, тъй като той си пати, ако те са погрешни. Но аз бих искал да се върна на нещо друго. Като кажат националистически настроения, тези настроения, които държат националните интереси, обикновено са в кризисни държави, държави, които изживяват обществена криза, както е България. След тази национална катастрофа, най-голямата, на първо място, след промените 89-та година, от която ние още не сме се възстановили, не знам кога ще се възстановим, всички тези кризисни моменти предизвикват у хората една инстинктивна реакция. Една инстинктивна реакция срещу нещастията, които им причиняват подобни промени. А между другото, ако гледаме реално на нещата, като кажат глобализация и национални държави, тази глобализация се провежда не от друга, от националните държави. Ако не са национални държави силни и с възможности, как ще провеждат глобализация? Не могат да я въведат въобще. И изобщо темата за глобализацията глобализацията по принцип е неолиберален инженерен проект, който, подобно на комунизма, подобно на нацизма, държи да бъде разрушен индустриалния капитализъм и всичко да се превърне в финансизъм. Аз много пъти съм казвал и по телевизия Алфа, че Земята е твърде голяма, за да бъде управлявана от едно място и твърде разнообразна да бъде управлявана от едно място. Още по-противоречиво е твърде разнообразна да бъде управлявана по един и същи начин. Не могат индусите да се управляват по един начин, а българите по друг. Защото те са различни типове култури, имат различна ценностна система, която е формирана от историческите обстоятелства и по тази причина изравняването ще доведе до голяма катастрофа, както катастрофира комунизма, който смяташе, че всички сме еднакви, всички сме равни и така. И сега либералите смятат.
те абсолютизират тъй наречените права на човека, което е погледнато от биологична, даже от биологична гледна точка е смешно. Позорно. Професор, един последен въпрос. Връщам ви директно в Българското народно събрание. Няма как да не ви попитам. Така или иначе, председателят на парламентарната група на ГЕРБ, драги зрители, Цветан Цветанов, подаде оставка. Няма драма в това. Парламентаризма ще продължи да живее и без Цветан Цветанов. Ще го преживеем. Кворума ще съществува и без Цветан Цветанов. Господин Цветанов остава заместник-председател на партия ГЕРБ и шеф на предизборния щаб. И това са вътрешни неща на ГЕРБ, които аз не мога да коментирам. Които няма как вътрешни неща, дали той ще остане на партията и ще бъде предизборния щаб, аз това да си го решава вече щаба на партия ГЕРБ. Но така или иначе, водеща фигура беше господин Цветан Цветанов дълги години. Митовете говориха, че той е всъщност шефа на партията и че той конкурира Бойко, че между тях има триение, че един ден Цветанов може да поеме партията и така нататък. Това са глупости. Така или иначе? Това са глупости, това не може да се... Това е измишльотина. И тук сега, според мен, Борисов взима такива крайни мерки, защото иска ГЕРБ да оцелее. Значи много хора, с които и аз разговарям, казват, да, такъв е Борисов, такъв Цветанов, да, отмъкнали са тези апартаменти и така нататък. Това е мошеничество, лошо е и Борисов взима мерки. Той не жали никого, дори най-близките си хора, когато ги хване в корупция. Ето е оценката на хората, които мислят реално. Дори и тези, които не са в ГЕРБ. А иначе, що се касае до корупцията, ние сме корпоративна държава и корупцията е неизбежна. Когато престанем да бъдем корпоративна държава, може би ще се справим с корупцията. Как това ще стане, аз не мога да кажа. Добре, на място на господин Цветан Цветанов, отваряме една скоба, близо 27 годишно момче в Българското народно събрание и с това да завършим нашата тема. Професора, тъй като започнахме и с старта на политическата академия. Да, един анонс за млади академия. Вкарват млад човек. Бихте ли отправили един призив към нашите зрители, ако в момента ни гледа някой от 21 до 30 години, хората, които младежи и девойки, които могат да кандидатстват за тази политическа академия, защо трябва да се запишат? Защо трябва да участват и да бъдат активни граждани в политическия живот на България? Този въпрос аз не мога да го задам. Това е въпрос на тяхно желание. Само че който иска да бъде в част с политиката, който иска да има такова място, от което да влияе на обществените процеси в България, да има някаква мотивация, че от него зависи нещо, би трябвало да се явят на този кастинг. Между другото, тези, които се класират в листата и даже които не успеят да се класират в листата, защото там листата е до 17 човека, те също могат да останат в политиката чрез членството си в партия Атака, чрез изповядване на нашите ценности, даже и като симпатизанти и така нататък. Може да им хареса всичкото, което се говори.